Chvíli, až teď ti pomákam, aká duša stavím, až pukata, šte predem, čakovnite knihy, našo viošky, znopite bukvy. Dobre, bratku, prestasi sino, ste se potrudim za našite bratia Srbjani. Amin. Uwidział tam zemianą rano, delikatną siłowicą rano. Miła jest jaka pizza, i wsiada raniczka granica. Miła jest jaka pizza, i wsiada raniczka granica. Последното звънче удари, здравейте летни дни, да грабнем радници, другари, зоват ни планини, зоват ни песните омайни, на косичи чупей, здравейте пак игри безкрайни, вакансия здравей. Последното звънче. Да, силно. Важен герой на нашето тържество и това е Робърт Спасов, който дипломат. Робърт, още няма да ти давам удостоверение. Някакви неща да ти кажа. Няма да ти спи. Няма. Роби, ти завършваш тази година 12 клас. Колко години вече си в българското училище?
Като цяло 3 години съм бил в България на училище и 9 в Австрия. И 12 клас го завършвам тук. Роди, поздравяваме те и аз, и твоите родители, и твоите учители, за твоето любородие, за твоето старание, дисциплина. И знай, че пътят на учението не свършва до тук. А напротив, той те първо започва. Но ти вече знаеш твоя майчин език. Ти си изградил здрави корени и искам да ти пожелая да прославяш България, да бъдеш един достоен посланник на твоята родина и винаги само смело напред да вървиш и да не се отказваш, да покоряваш много върхове. Защо? Защото от върха на успеха се вижда надалеч в бъдещето и гледката е прекрасна. Искам да ти пожелая да бъдеш смел като Васил Левски, най-великият българин, и за това ти подарявам на неговият портрет. Момент. Заповядай, Роби. Ах, леле, вълнението не е хубаво нещо, да знаете. А, не, наистина. Имам нужда от асистент. Така. Тук бяхме подготвили за Роби една специална мантия, която се дава на големите абитуриенти. Ще болим ли? И една книга за България, да си я четеш, и едно магниче с най-великите българи, Васил Левски и Христо Ботев. Така, още подарявам ти едно глобуще. Пожелавам да обиколиш целия свят. Това мече ти го давам като талисман, да те пази, да ти носи късмет и екстра. Още. Роби получи специална грамота от Изпълнителната агенция за българите в чужбина, госпожа Райна Манджукова, която беше наш гост преди 2 седмици. Имаш специални гости от нея. Добре, ето тук го оставяме. Даръчето. И сега давам думата на твоите госпожа Александрина Арсова. И госпожа Арсова, моля ви Да връчиме свидетелството най-официално. Роби, заповядай. Много успехи ти пожелавам във всички начинания, в които си съпусни. Благодаря. Във всички начинания много успехи и само напред и нагоре. Всички деца, вие са още малки, е много важно да се знаете майчин език. Затова не дейте, имам много ученици в нашия клас, които след 2-3 години спряха да ходят на българското. Искам само на вас да ви кажа да се изкарате българското училище, защото е много важно да се знаете майчин език. И също да благодаря на Деси, че много добре го организира българското училище и на госпожата за часовете, които имахме с вас последните 2 години май.
Може да, много бързо на времето и беше много забавно. Благодаря. Тя пък падне на фейката. Ела да се ела да се снимаме. Не снимаме Аз ще дойда, айде. Случайно нож някой има ли нож? Да, дръж. Дай. Не, нож няма. Не. Я да видим, докарала ли съм го? Идеално. И сега най-малкото бомбончета, Today Taken Red.